Добър вечер! Йоан Кръстител кръщава в река Йордан Исус Христос. След таинството хората видели с очите си християнското триединство, но Отец – гласа, Дух – гълъба, кацал на рамото на Христос и Син – земния човек. Смята се, че дните до Йорданов ден са опасни и по земята бродят караконджули и демони. Наричат се мръсни дни, поганци, караконджови дни. Но с кръщаването на водата светът става безопасно място. В църквата се извършва служба и придружен от тържествено шествие, попът отива до река или езеро и хвърля кръста във водата. По традиция нечетен брой момчета се хвърлят, за да го хванат. Онзи, който пръв го хване, ще бъде много здрав и всичко ще му спори. Познаваш гласа му много добре. Йордан Георгиев, по-известен като Данчо Стълбицата, е автор и водещ на най-старото музикално предаване по програма Хоризонт на БНР. Музикална стълбица. То върви в ефира от 76-та година до днес. Той е първият радио диджей, обявен за такъв в енциклопедията на вече покойния Йордан Рупчев. Има над 20 плочи и 8 CD-та Балкан Тон с негови компилации. През 79-та година печели втора награда на Международната олимпиада на радио Буда Пеща в Унгария. Работил е като диджей в бившата ГДР, Кипър и Русия, както и из цяла България. На 9 март през 2014 година националната диджей лига с шеф диджей Стивън го удостои с почетен приз за цялостно творчество и принос към диджей движението в България. Данчо е разведен от 92-та година, има син, който също се казва Йордан, и 6-месечна дъщеря Божидара. Живее от много години с приятелката си. И сега ще поканим господин Йордан Георгиев, по-известен като Данчо Стълбицата. Добър вечер. Добра нощ. Данчо, ти топил ли си се в река Йордан? Не, не съм ходил още. Изпуснах около зачатието на моята малка дъщеричка. Миналата година имах уникалната възможност да бъда с фондацията в Израел на концерт, но за съжаление пропуснах, бях включен даже в групата. И имам много приятели и са ми обещали да ме посрещнат хубаво. Ти си млад татко на малка дъщеря. Еми... Божидара. Дай Боже всеки му. Между другото, аз научих, много се изненадах, че всъщност не ти си създател на музикална стълбица, че тя е вървяла преди твоето появяване. Разбира се. Да, няколко години преди 76-та, от 72-та, с началото на програма Хоризонт, започва музикална стълбица. Дора Поборникова, дано ни гледа сега, е основател на предаването и дългогодишен музикален редактор до пенсионирането. И няколко години след това започвам аз да водя. И вече така, 40 години. Да, 40 и няколко. Първо си бил диджей? Успоредно. Успоредно стартираха нещата. Ходих да се обучавам като диджей, защото нямаше откъде. А то как се казваше тогава? То не се казваше диджей. И дисководещ. Водещ, ама да. Нямаше такава професия. Да. А пък в радията изобщо не. Да. И ме водят като в енциклопедията на Данчо Рупчев. Йордан Рупчев. Бог да го прости. Най-стария диджей. Не, първия. Първия радио диджей. Добре, първия, не най-стария. Да. Извинявам. Първия радио диджей. Имаше преди мене лайв диджей в клубове няколко. Единия вече не е диджей, но от години живее и работеше в Австрия. Пепи Падарев. От него така мога да кажа, че съм черпил опит. Ходих да ги гледам на живо. Имаше един Ники Трандев. Една, според мен, ако ви е интересно да ви разкажа една куриозна случка, като войник ме пускат отпуска и гледам в любимия ми Софийски университет, където по-късно бях студент. Имаше клуб за естетическо възпитание и се събрала огромна тълпа. Възпитават ги? Да, възпитават ги. Първите дискотеки в България бяха там. След това на морето. И в клуба за естетическо възпитание влизам, две полски шасита, грамофонни плочи, както беше нормално. И кой мислите, че беше диджей? Композитора Юри Ступел.
и пускаше Middle of the Road. Извинявай за моето невежество, още ли се работи с плочи? Ами, модата се върна. Между другото, тъй като нямаше откъде 80-те, 70-те, 80-те години да се... Взимат записи. Да се, значи, ние ползвахме плочите като оригинал. От тях прехвърляхме на ленти или на касети. И с това се работеше. След което, като се отвори пазара, така да се каже, вече стана модерно в България и се върнаха, върна се работата. Имаше откъде да се снабдяваме, но имаше магазини. Но преди това е по-интересно, как? Ми, аз лично съм работил още края на 70-те с плочи. В простор имаше прослушване и категоризация на диджеите и тогава направихме една лайв дискотека с грамофони, пич контроли, както си имаме, с плочи. Така че аз даже имам някъде вкъщи снимка, още тогава. Но не беше постоянна практика, нямаше възможност. Музиката се намираше от чужбина, разбира се. Пътуващи хора. Футболисти, артисти, дипломати, шофьори, моряци и така нататък. Всякакви хора, които постоянно пътуват, всяка седмица имаше нова пратка. И веднага имаше тъй наречените разпространители. Аз голяма част от тях ги обединих в нещо като сдружение. Лейбъл. Помагаха на националното радио. Горките. Носиха плочи да, и заради това фонотеката на радиото от... Значи ние почти нямаме нещо, което да ни липсва като музика. Невероятно. Така че, да. А радиото дори си плащаше за презаписа на тези плочи. Някакви стотинки на минута, но те се събираха, като донесеш 20-30 плочи. Имахме редовни сътрудници. Прочути меломани, при които сме ходили, точно, да си запишем нещо. Точно, той ти показва каталога си, целият му апартамент. После студио, пълен... Не, после имаше студия, официални вече студия. И го водеха като поръчка. Да. Отидеш 5 лева с касета. Точно така. TDK или 4 с малко по... Така, първите големи джаз музиканти, така сме ги слушали. Ако не Хром Диоксид... И рок. Да, всичко, да. Каталог, ти казваш, каква музика слушаш, ти казваш рок. И той ти вади нова да. Или стара. И почваш. Изрежда, има всички албуми. Еди, коя си група, да, имам им всичко. Пълна дискография ти си записваш. Страхотно. И хората си поръчваха. Примерно 20 албума на някоя група, по 5 лева, за 100 лева ти имаш дискографията на... После вече дисковете, като се появиха, вече си ги събирахме а като книги. А ти къде си държиш твоята колекция? Или? На няколко места. Да, на няколко места. Защото това е и обемно, особено плочите. В Княжево, в моя неголям апартамент, имам една отделна стая, която е извън апартамента, която е така, може да се каже, че цялата стена е в дискове. А наистина ли е трябвало да съгласувате всяка нова дума с институциите? Примерно бях ти чела в едно интервю, че трябвало да съгласувате с БАН думата дискотека. Да, така е. Хит, самото диджей казахме, и название. Казахме, че тя идва от латински, минава през френски. Тя поп-музик. Не е английска и не, дискотека. Тя не е английска или американска. Щом не е американска, откуда, може. Да. И ми постепенно, полека-лека, средата, началото на 80-те, се отвориха малко нещата и почнахме, имаше си проценти. Но имаше цензура, имаше и във вашия бранш имаше цензура. Ами да, така е. Предаването ми не можеше да бъде, да се запише. Първо не беше наживо и се записваше, минаваше през 2 или 3 парафа. Всяка дума се прецизираше, всяко интервю, и то с български изпълнители. Особено пък да, онова, което съм говорил, примерно с тебе, каната в студиото, после трябва да го изпиша на пишещата машина и да го покажа. И ако има разминаване между това, което съм написал и това, което ти си казала и си излъчи... Не е ли по-лесно го чуят? Не, той трябва да сложи параф на лист. Иначе като го чуе, как да каже да, окей. Да има документ, точно така. Много смешно е сега, ама хич не беше смешно тогава. Съобразявали сме се и постигнахме много неща. Хората и до сега ме спират и като ме срещнат, викат, това беше институция? Колко сме слушали. Да те слушаме тебе. Да, чакаме, защото аз направих една интересна поредица.
за изобщо за музиката, за съвременната музика. Той имало и образователна от стойност, да се точно казва, така, да. Американската музика, почнах през рока, с джаз, трудовата песен, негърския сол, R&B по-късно, новите стилове и така нататък. И стигнахме, упряхме до стената на пънка, който тогава беше точно модерен, и те я спряха. Обаче 4-5 години вървя. История на съвременната музика. Това, което и в една енциклопедия трудно можеш така подредено. Имах няколко сътрудници. Антони Арнудов, известния автор, който написа, наричаха ги Битълс, първо, второ издание, за Емил Димитров, много книги. Сергей Шишов е другия, който ми беше автор за, пак за групите на и така новите стилове в рок-музиката. Той и сега има предаване в Националното радио. Покойния Митко Богоев, той също беше. Имах за електронната музика, имах Жернан Бехар, който е един от най-известните нотариуси в България, между другото, но група Жар имаше група. Той. Брат му. Димитър Вълчев, адвоката. Да, Димитър Вълчев, адвоката, изпя страхотната песен Дъжд вали. Юристите. Да, юристите. Не, те се казваха група Жар. Но станахме приятели. Спокойно отидох биха могли за някъв, да се казват отидох юристите. Отидох в нотарията за някакъв документ и той така ме спря. Запознахме се. И ето, интересни. Имал съм много интересни срещи. Все пак радиото, като че ли, винаги е било малко по-свободно от телевизията и в онези времена? Не мога да кажа, но до 79-та и 80-та водихме Диско 80, се казваше програмата. С мъпетите бяха пробили точно, имахме български вариант. Мога да ви кажа кои гостуваха в студиото. Hot Chocolate, Eruption, българските Eruption-и с Тодор Колев и Бъни, Бог да ги прости. Yes. Да. Страхотно. Супер Макс, Кур Хауенщайн и него Бог да го прости. Той си бюджета имал. Значи 3 часа. Сега ще видим един запис, понеже като му освободих по телефона първия път и го питах каква музика харесва. Той, разбира се, каза Битълс, Ерик Клептън, но, разбира се, каза, отраснал съм с музиката на Щурците. Какъв модерен клип. Да, там любимото им място. Те и Бяла тишина там са го снимали наблизо. Черно-бяло. Софиянц. С Гошо Минчев. Обаче невероятна този проект фондацията, нали? Направо ми взе къла. Аз бях на първи им концерт. Бях жури на Бургас и морето. И тогава те имаха... Те имаха там рецитал. Мога да ви кажа, че летният театър се взриви. Страхотен. Ние ги гледахме проект. В Армеец. Беше невероятно. Не, страхотен концерт. Страхотно шоу. Да. Много съвременно звучат. Кирчо Маричков е сега има, абсолютен има, динозавър. Има за и против такива проекти. Един известен наш музикант, той знае кой е, пък в едно интервю каза, като го попитаха какво ще кажете за тези проекти, фондацията, легендите, той каза, не ме карайте да умирам от смях, защото вика, представете си Пол Маккартни да изпълнява на Rolling Stones песен, или пък Rolling Stones да пее, Мик Джагър да пее песен на Битълс. Мен това пък толкова ме развълнува. Но аз викам пък защо ли нещо? Ами много е вълнуващо, точно това, че няма ревност. Да, що ми има публика да си изпълняват един на друг репертуара.
Интересно е, не знам колегите какво ще кажат музиканти. А аз мисля, че Пол Маккартни няма никакъв проблем да пее неща на Rolling Stones и обратно. Аз се сещам за един концерт преди 20-ти години, на който Марк Нофлер, Ерик Клептън, да. Стинг и Фил Колинс свириха и пяха взаимно свои песни, пък да. И да не забравяме какво пише на парламента. Все пак това е девиз, който... Ама разбира се, бе. Точно така. Съединението да прави силата. Аз съм много за такива неща. Струва ми легендите също удариха здраво. Много добре са и те. И друг стил, друг да, тип музиканти и такова. Интересно. Аз заведох моята 93 годишна баба на концерта на легендите в зала 1. Да. И смислих, че тя ще получи шок. Тя беше толкова щастлива. Тя е рокачийка. Еми да. Много беше доволна. Рока е от Rock Around the Clock, така че тя е била много млада, когато Бил Хели го изпял. От времето, за което говорим, беше и този култов тогава, тази дума чудесна, култов български филм вчера. Кълна се. И все пак по-добре, че не стана лекар. Трудна им е професията. Баща ми, Бог да го прости, беше детски лекар, много добър. Искаше много да ме направи лекар, ама не стана. Не става. Стана филолог, водещ, диджей. Но не и лекар. Но не и лекар, да. А кога разбира човек горе-долу според теб? На къде го тегли сърцето? Може би около войниклъка. Сега не ходят войници, но там някъде. Края на тинейджерството се усеща един младеж. Да видим дали ще познаеш това първи изненадващ гост. Той би трябвало да те познава от тогава. Не знам всъщност от кога. Сега ще разберем. Ако го познаеш, той ще има възможността да задава въпроси към теб в следващата част от предаването. Току-що се убедихте, че Данчо е доста музикален. Току-що се убедихме, че Данчо е доста музикален. Той има още един талант. Той има още един талант. Да каже, кой е любимият му инструмент. Да каже, кой е любимият му инструмент. Което владее много добре, почти съвършено. Който владее много добре, почти съвършено. Знаех си, ще се стигна до там. Радвам се, че в студиото го няма. Акордеон ли? Да. И го владееш почти съвършено. Преди да тръгна на училище, знаех нотите и свирах на акордеон. Това беше в годините, когато беше модерно да имаш акордеон, колело и часовник. А не iPhone. Свирах в акордеонно-симфоничния оркестър и сме обиколили доста държави.
70-те, 80-те години. И 60-те още бяхме в Югославия. Бивша Югославия. Тогава за първи път чух Битълс, 64-та година. Път между Нови Сад и Белград. И си купих даже плоча, сингъл. Не знаехме какво е Битълс, мислихме, че е певец. И после ги видяхме, че са група. Да, и откъде да разбереш. 66-та посетихме Франция, Гренобъл. 75-та спечелихме Европейското първенство в Швейцария на акордионните оркестри. И съм ученик на... Колко души свирят в акордионен оркестр? Към 30 души. И свирят синхрон с 30... Акордионно-симфоничен оркестр. А, добре. На 4 партии, 4 акордиона. О, слава Богу! Да. Първи, втори, трети и бас партия. Два басона, хонери. Страхотно. А 75-та имах удоволствието в Люцерн, на Европейското, да свира на една сцена с Джеймс Ласт. Тогава беше много известен неговия биг бенд. И той изнася рецитал. Това дали е човек от въпросния акордионен оркестър? Няма или е представа. Друг? Инициали Р, Б... Да, Румен Бончев, да. Сигурно. Голям приятел на Данчо. Запитан кой знае най-много за теб и може да ми помогне. А, Румен Бончев, каза той. Така че, Румен Бончев. Толкова ми съдейства в цялата конспирация. За съжаление, Благовест Таргиров е предимал инцидент в офиса си и не можа да дойде. Не можа да разбира кой зададе въпроса за акордиона. Той? Е, как или? Кой? Аха, разбрах, извинявай. Защото? Защото, когато се събираме обикновено на неговата вила в голям извор, акордиона присъства прекъснато. И той свири. Ма защо не ми го казахте по телефона това? Ами, защото мръсни песни само пее. Песните са доста... Но има ми няколко чисти. Ама ние пък сме след 11 и половина. Има ми една немска песен, моряшка, така че няма проблем. Ето, тук са музикантите, те ще потвърдят. Когато видите един акордионист да преплита първи, втори и трети пръст така да свири, това значи, че е слухар. Обикновено фокаджиите са така. Но когато свири с петте пръста, значи свири огами. Да. Тоест, да. Това, като пианист. Това е, да, това е, той е нотист. Той е учен пианист или акордионист. Е, това е. А вие от кога се познавате? Аз допуснах, че може би от времето на казармата, може би не чак от тогава. По-късно. В музикално отношение, като меломани се познаваме. Аз също съм бил диджей преди много години. Заразмерили сме си плочи, записи и така нататък. От говорещите диджеи или от по-мълчаливите? В началото тогава много се говореше. Много се говореше. Правили сме диско маратони по стадион Дружба и така нататък, но... Ние сме идвали. Да. Сме танцували. Румен Бончев, вметвам, е от издателската къща Рива Саунд. Да, разбира които се. Които са издатели на много наши изпълнители, между другото. Над 200 албума, на който не сме издавали. Но тогава аз по принцип по професия съм инженер и работех друга работа. Но след промяната моето хоби стана професия. Страхот. И вече нашата компания е 25 години. И продължавам, естествено, помагам и на него с много информация. Представител на една независима италианска компания, той е много скромен, затова набързо ти казвам, която има в каталога си едни от най-актуалните рок-звезди в момента. И Глен Хюс е там, и Уайтснейк, Ейша, Деф Лепард, всичките големи изпълнители са там. Внасяме много информация като дискове, DVD-та, не само в областта на рока, но и джаза. Много сме засегнали класиката. И си допаднахме. Така, играем карти заедно. Какви? Да. Какво? Бридж било. А, така. Да, тандем сме. А, Румен, може ли вие да му зададете няколко въпроса, тъй като го познавате далеч по-добре от мен и сигурно ще се сетите. Аз четох някакви легенди се носят за техните турнета с братя Аргирови. Това ще е интересно.
Да, ма много съм ги разказвал. И много ми е... си ги разказвал. Да, някои от тях са доста неприлични за ефир. Те са свързани предимно с жени. А, добре, да, значи, да. Също това е напълно безинтересно. Да, безинтересно. Ако бяха с мъже, примерно, ще ще интересно. Било на тези концерти, като на концертите на Битълс. Така по този начин са се отнасяли българската публика към тези звезди. Да, в тогава СССР, Бред Аргирови бяха големи звезди. И в Румъния. Но Данчо има много истории и много добри приятелски отношения с покойния му Димитров. Да. Той ми е кум. Да, да, да. Така че и много интересни истории и случки ми с него. Сега ми се върти един такъв образ. Вилата на Емил Димитров, възможно ли? Там сте правили купони. Да. Много вилата, музиканти, басейна, много артисти, басейна, чадъри, жезлонги. Всеки ден всеки почти имаше, всяка вечер парчета, имаше сбирка. Слушаше и се. Водка. Той имаше един огромен ревокс, полустудиен, двупистов. И пускахме, записвахме неща. Всичките плочи отиваха там, новите, прослушвахме ги и тогава... Благодаря на Данчо, ние направихме контакт с Емил Димитров, докато да още жив. И заедно с Бак Антон издавахме два диска, най-доброто на Емил Димитров. И имах голям фурор и четири касети тогава. Разпродадоха се, за жалост, после проблеми с авторските права, не можахме да продължиме. И сега на пазара няма една песен, по-чине, но няма дискове на Емил Димитров. За жалост и така си потъват в архива тези песни, който купил и успял плоча касета на времето. И... Ах, що за човек беше той? Много. Един уникален, широко строен артист. Да. Артист с широко А, с голямо А. Който обиколил света. Да, много откол. Звезда във Франция, звезда в Италия. Хижда не ти пука, той беше над всичко. Ама разбира се. Или Дреме. Да. Или Дреме. Кента. Лонг Сайз, Кент. Водка номер 5 и кола? Не, водка... По-късно, по-късно, когато ние ходихме да му носиме парите от правата, винаги с колата, водката. Две каси кола и един кашон водка на ден. Две каси кола. Не, не той лично ги изпивал, но... Слава Богу, слава Богу. Групата на Шаро. Правихме един концерт в случай 5 годишната на фирмата в НДК и... Той беше специален гост. И бяхме назначили една служител от сутринта да го пази да не се напие до веселта. И въпреки това той успя някакси да се измъкне, да глътне 2-3 водки. И... Ама изкара концерт. Не, не можа да се качи горе на подиума и отдолу пиян. Много добре се представи. Но... Ох, какво да питам? Още да питам, да питам. Сега се сетих. Един от любимите ни един от световните изпълнители, Ерик Клептън, направихме посещение на негов концерт. Бяхме заедно, организирана, отидохме с голяма група музиканти, Данчо беше от Сигнал, Петко Five Lights и така нататък. И Белград. Посетихме Белград, Белградска арена. Нашата тогава още не беше готова. Да. И той гостуваше от това уникален концерт, защото може би няма да се повтори, с Стив Уимуд. Да. Той беше двоен спектакъл. И се свиряха както на Спенсър Дейвис груп, така и на Ерик Клептън. Двамата припяваха. Разкошно преживяване. Даже имаме снимка пред Белградска арена. Двамата като на този казвате Ерик Клептън, страхотен концерт. Имаме песен, нали? Darling, won't you ease my worry, my mind?
Супер. Чия жена е тази Лейла? Тя мисля, че е на двамата. Бивша на Джордж Харисън. И настояща на Клептън. Аха. А после обратното. Те се развежда с него и пак се връщаше при Джордж. Имаше такава история. Така ли? Да, да. Ма по-интересното е, че има още една песен за нея, която е написана от Джордж Харисън. Still my guitar, gently whips. Gently whips. Да. Ой, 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 ой. Започва да ми става все по-интересно. Тя е негова, ама се води на Битлз. А хубавица ли е? Но е негова. Хубавица. Рок-н-рол. Да, бурни години. Липсват ли? За Йоко Оно никой не плаче. Никой. Но е тъжно, когато жена стои в основата на раздялата на една такава група. Или две жени. Не знам. Или две жени. Обикновено жени. Абе, жени. Но следващият ни гост е отново мъж. Да видим дали ще се опита да изпее... Какво му е обещал негов много близък човек и не може да го изпълни в последните две години? Не може да го изпълни през последните две години. Много ме затрудняваш. Мъж ме много пита. Много близък твой... Той ми е обещал. Той ти е обещал и не усъумява да го изпълни вече две години. Да пиеме ракия заедно. Или... Е, това пък що да е толкова трудно? Не знам. Някакъв ето... жокер. Порок е, порок е. Правилно, но не е с ракията. Ако е с жена, лошо. С жена, че е не... лошо? Да, че не сме го направили. Да. Или да пътуваме друг някъде. Друг порок близо, близо, казвате. Да. Ето, ами то не е порок това с жените. Не. Да ходим в чужбина. Топло, топло. Топло, топло. Топло е с футбола явно свързано. Да ходим на матч на Арсенал. На Арсенал? Сигурно в Лондон. В Лондон? Да. Да. Да не е сина ми? Да. Малката стълбица. И казваш твой приятел. Йордан Георгиев, младши. Да. Разбрах сега за порока. Това ли да спре е? Да пуши. Кой трябва да спре да пуши? Той? Не си ли спрял да пушиш? Още не. Първият ми въпрос беше, кога за първи път те хвана да пушиш и какво ти каза? Хвана ме малко късничко, че пуша. Беше на едно море, на което бяхме заедно, на журналист. И тогава ми намери една запалка и една цигара. И разбира се, скъса цигарата. И ми прибра запалката. Но това до никъде това... не доведе и вече колко години от тогава. Най-лошото, че се опита да ми излъжи, че било на някаква позната. Много ясно. Я се на позната да не ми се мярка. А да пиеш? С пиенето никога не съм имал проблем. Проблеми. Да, даже доста често така сядаме заедно на прословутата къща на голям извор и много се радвам, че няма акордеон. Не сте се сетили, защото предаването можеше да продължи по-дълго, отколкото трябва. Страхотно щеше да бъде. Той ми каза преди това, си говорихме понеже, че се опитва да те направи диджей или поне музикант. Той беше, даже изкарваше и пари от това с един но не него е приятел успешно. Съни. Не, диджей. Не мог... успешен е бил. Не мога да кажа, че беше на успешен. Аз имах сериозно влечение към футбола в онези години, в ученическите години. Наистина явявах се на доста конкурси. Имаше тогава едно частно радио, което работеше с млади открития диджей. Но в последствие футболната жилка в мене надделя. Влечението към футбола, а все пак от 4 годишен избягах, няма да забравя, от майка ми на един концерт на тогавашното столично пиво с най-големите изпълнители, който се проведе на езерото Ариана, но в този момент имаше футболен матч и аз лекичко избягах и влезнах на стадион Васил Левски. На 4 години. Да, ето така. Закърмен. Да, да. И двамата сте фенове на Левски. Люти! Или? Еми, как да е? Какви може да бъдем? А за какво се съветваш? Него или не? Взимаш си решението. Вече за нищо. Вече за нищо. За каквото е трябвало да се съветва. Вече за нищо. Спомниш ли си приятно кога... ме изненада, Искър. Благодаря ти. Ми, мен ми стана страшно интересно. Добре, че ни събра студиото и ни гирачи. Спомниш ли кога за първи път си го запознавал с гадже или с приятелите си? Защото нали има един период, в който човек
Общото гледа да не събира приятелите с родителите си и после надживява това. С приятели съм го запознавал много пъти. С приятелки по-рядко говориме в онези младежките години, защото той почваше да ги разпитва още от сядането на масата. Плюса той е известен Дон Жуан, доколкото схващам аз. Да. И то не е безопасно било. Играеш треньор вече. Играеш треньор. Да. Много ме кудошеше за някои залитания. Но... Чехкини. Не. Повечето грешки, повечето телефона. Грешки. Повечето българки. А кога истински си се гордял с него? Много пъти. Ако трябва да бъда честен, много пъти. А кога те било срам от него? Ми не си спомням такъв случай. Когато свиря на акордеон, тогава го е срам. Той го каза. Той го каза. Тогава го е срам от мене. И малката стълбица също е чудесно, че ти казват. Да, в интерес на истината, даже на някои места с хора, с които се запознавам, не ми знаят името, че се казвам Йордан, казват, малката стълбица. Много си причити като глас и много пъти ги бъркат по телефона. По телефона? Да. Румен намеква за един случай в... Моля ви, разкажете отново този далечно случай. Ти понеже преди малко попита, кога той ме е запознавал с приятелка, така съм уреждал срещи по телефона. Не, че той те е запознавал с негова приятелка. Ти кога си го запознавал с твоя? Обажда се един ден една жена по телефона и казва, Данчо, до вечера ще се виждаме ли? И аз захапвам оттам и казвам, да, 8 часа да си еди къде си. Веднага влизам в джаза. 8 часа да си затварям, обаче забравям да му кажа. И вечерта имаше скандал вкъщи. Деникия. Аз пък съм говорил с негова съученичка, която... Абе, ти Данчо, от Б-клас ли си? Викам, разбира се. Разбирате, че съм аз. Много ми е интересно, дали ще познаеш следващия си гост, без да чуеш гласа му. Защото тук ти давам жокер, гласът му е... Разпознаваем, но той не е певец. Кой е автора на книгата Някъде там? Кой е автора на книгата Някъде там? Някъде там. Подозирам, че той е автора. Или на книгата Преди забравата. Или на книгата Преди забравата. Филолог е. Но е филолог. Има още една книга. И Стръмнините на България. Тук вече трябва да се сетиш. Тоест тези, доколкото разбираме... Да. От въпроса. Това са пътеписи. Мой колега от радиото. Да. И приятел. Румен Стоичков. Точно така. Браво. Това е прочутият глас, който знаем и познаваме от нощен хоризонт. Ето сега. Нощен хоризонт на нощни птици. Изравнихме се 2-2, така и Левски, идеално се получи. Да, много точно сте ми определили мястото. Еми, да. Това, честно да ви призная, съвсем случайно. Двама руменовци. Да, също двама юрдановци. Много добре. Да ви заслушаме за момент. Говорете. Ами, аз освен да кажа едно благодаря, че ме поканихте да се срещна тук с един мой приятел. Всъщност, той ми е приятел още преди да се родя. Как така? Ако ви звучи така, става това? Интересно. Защото винаги съм си мислил, че го познавам този човек безкрайно отдавна. Познавам гласа му. Бил ми е любопитен. Още преди да отида в радиото, аз съм там от 29 години. Записвал съм негови предавания, той не знае. Сега за първи път чува. И не ми казва сега. Не съм му казвал. За да си ги слушате отново и отново. Да ги слушам отново и отново. И понеже преди години аз не знаех, че има и повторения на предавания, съм го хващал да повтаря. И си викам, първата част записва в четвъртък вечер, втората част в петък сутрин. След две години чувам пак същото предаване, което аз съм го слушал 100 пъти на касета. Знаете го наизуст. Знам го наизуст, знам как вървят песните и го излавям. Да. Боже. А то се оказа, че това е практика. Повторение. В телевизията и навсякъде повторение. Да. Сега няма повторение, няма такава опасност.
Аз слушах, става дума за едно твое предаване, което беше посветено на Битлз. Да. И аз го знаех детайлно това предаване. Да. Бях го записал на една или на две касети, нямам спомен вече. Беше цяло предаване, сигурно 2 часа. За коя година го договорим? 80-те. Тогава, когато... Много назад във времето, преди когато споменах да за поредицата в стълбицата за световната рок-музика, за историята. И тогава и Антони Арнудов, и други повече от 30 колеги. Години трябва. Да, точно така. И когато разрешаваха се пак да звучи Битлз по радиото повече. Да. Разбира се. Ние с Румен Бончев сме големи меломани, но Румен Стоичков ходи и ги излавя на летището още. Той пък е един от най-големите колекционери, не само на автографи и снимки на музиканти, ами на различни артисти. На актьори, на художници. Това му е невероятно хобби и ги снима. Те самите музиканти също някак си изпитват известно. Може би съчувствие или може би симпатия към нас, които чакаме. Чака ги по час-два още във ВИПа. Да, пред хотелите. Призная откровено, най-много съм чакал Робърт Де Ниро. Сигурно той... не знаеш, 12 часа стоях. А вие пишете пътеписи. Да. Освен, че причаквате най-големите. Три книги има. Да, четвърта пише. Четвърта пишете. Тази, която носите, каква е? Тази ще му я подаря, защото той я няма. А тази ще ви я подаря на вас. Благодаря. Заповядайте. Благодаря много. Той знае всички отдалечени кътчета на България. Страхотно. Пещери. Фрибарица. Лекуват и ги, и ги е посещавал, най-важно. Не говориш за пещерите. Пещерите само, почти всички пещери си. Съм ходил. Това му е, между другото, още едно от хобитата. Книги. Аз не съм го виждал никъде да тръгва без книга. Ей, багажа му за морето се стягаше, почва започването за Румен, за багажа, не, за тебе. За тебе. Не, сега вече започваше с книга. Сега вече по-лесно носи електронната книга. Сега, да. Която ми в момента няма. Не, не, да, по принцип, да, себе да, си носиш. Да. Моята електронна е друга. Не, не, добре, окей, да. Друга е, но електронна книга и си чета. Трилъри. Трилъри. Да, да. Филми ми записва неговия син. Опаланка. Да. Няма как. Купува ги. Филми, купува които не стига до нашия екран. Имам предвид нали, много от тях. Да, ние наистина не си даваме сметка как се отвори света и вече можем, имаме достъп до всичката тази информация. Това е толкова страхотно също. Като стана дума за цяло предаване, посветено на Битлз, което си спомняте и до днес, ще чуем едно велико парче. It's been a hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, I should be sleeping like a log. But when I get on to you, I find the things that you do will make me feel alright. You know I work all day to get you money, my things, and then it's worth it just to hear you say. Sleeping like a
през очите на, на нощна птица, каквато е другия Румен, очевидно. И, не, и той е насочен към... И неговото предаване е насочено към нашите зрители. Хора, да, които не могат, не искат, не успяват да заспят в късните часове на нощта. Аз мога да напиша 5 книги за нощната аудитория. Това са съвсем друг крот хора. Аз като започнах да водя, си мислех, че това предаване го слушат само откачени, луди, пияни и ненормални. И таксиметровите шофьори, нашите приятели също. Не знаех, че го слушат. Дори не и те. Дори не и те. След първото, след около година пребиваване там, всъщност отварям една скоба. Това е парадокс в моя живот. Най-големия парадокс. Защото аз изобщо не съм нощна птица. И трябваше да изводя няколко предавания. И всъщност първото, което аз съм чул нощен хоризонт, е това, което аз изводих. После се ужасих от начина, по който съм го водил. И около една година не знаех нито аз какво да правя, нито какви са тези хора, нито какво обичат, каква музика слушат, какви теми ги интересуват. Нищо не знаех. Но постепенно опознах и себе си чрез тях, защото това е живо предаване с отворени телефони. Днес комуникациите са дали възможност да имаме и Skype, и Facebook страница, три телефона. Звънят съвсем друго. Съвсем друго. И аз така постепенно установих в времето кой съм, какъв съм през техните очи. И сега вече почти рекордьор на Какво те харесват, да. Защото колко предавания сте изводили нощни? Над 1260 нагоре. Иха! Аз съм сигурно световен рекордьор, само по брой нощни. Ама той има в седмицата, може да се падне и два пъти. Аз никога, да, винаги... Шест пъти месечно. Да. Той има 6 пъти месечно, аз имам 4 пъти. А колко плочи имаш като диджей? 8 диска и над 10. Сериозна работа. LP. Да видим дали ще познаеш следващия гост. Данчо, кога ще стартира? Данчо, кога ще стартира новия проект, който сме замислили заедно, който е на малко по-различно поприще. Явно много проекти на много места с много хора. Джокер, той, понеже има доста проекти, все пак да го насочите. Да, свързано е с диджейството. Аха, да пишем книги, това да не е Аргир. Да, това е диджей Арго MC. Аргир Никол. Браво. Добър вечер на всички. Много се радвам, че сме заедно. Каква е тази книга? Подготвяме историята на българското диджейство и идеята се зароди септември месец, миналата година, когато бяхме на лека почивка в Гърция. Говорихме за общи колеги и приятели. И Арго вика, що не вземаме да опишеме тези спомени? Мастърхотно. Да. И каква е идеята все пак? Идеята е, че диджейството се развивало доста време, но ако попитате някои от диджеите, които в момента работят по дискотеките, те не знаят кой, кога, никаква история. Никаква идея. И никой не знае кой, кога е бил, какво е бил, какви конкурси е имал, кой какъв е бил и така нататък. Ама кажете ми, моля ви, как избирате? Примерно имате събитие, а подготвяте се специално за повода, за публиката, която ще е там, за вкуса и... Ми подготвяме се, да. Естествено, то е задължително. И някакси... Трябва да познаваш аудиторията. Да. Не можеш така да отидеш и, примерно, да пускаш хаос музика на фирма, която обича да слуша ретро. Или обратно, на млада аудитория, която обича модерни хитове и модерен звук, да й пускаш ретро парчета. Най-смешно е, че ретро се наричат вече 90-тарските фънки и диско парчета, на които ние сме танцували. Да. В бурната си младост. Не говори на Аргир за фънк, защото това му е слабост. Ето така. В общи линии, да. Много се радвам. Когато започнах да работя при вече доста години, първия стил... В дискотека Нептун в Младежкия център в Примарко. Точно така. И оттам бях представител на Международния център, когато отидох на първия диджейски конкурс за диджей номер 1 на България. Данчо беше в журито тогава.
И в интерес на истината той така даде едно рамо. Бутна нещата, като не сме се познавали от тогава. Коя година? Тогава се запознахме. Ми той ще каже. Той ги документира. 84-та година. Диджей номер едно. После насякъде много търсен. Много атрактивен беше. Не, че го четка ми го хваля. Той сега не е грозен, но мисълта ми е, че той беше много раздвижен тогава. Танцуваше. Не беше, да, не беше актуално. Диджея обикновено стоеше зад пулта, смесваше, говореше. Той излизаше отпред като MC. И танцуваше, примерно парчето върви, той взимаше от публиката посетителки. Посетителки. да. Фенки, танцуваше и се връщаше преди края на парчето да анонсира другото. А другите забили? Другите забили поглед. Той артистично подхождаше. Един наш приятел едва завърши музикалното училище и изобщо не успя да завърши консерваторията, да, защото стана диджей. Точно бума на първите свободни дискотеки. Ялта. Да. Това е било 91-а, 2-а. И да. Да. Горкия по цели нощи пускаше много хубави фънки, всякакви чудесни. Когато се върнаха, преди малко говорихме, и плочите, и макси синглите на мода, да, отново, и масово започна, имаше една мода 4-5 години, масово, докато навлезаха компакт дисковете, масово се работеше с плочи. Да, той има голяма колекция. Ние бяхме това ще ви питам, имате ли голяма вероятност? Да, къде си я държите вие? Ами в една от стаите. Цялата стая. Като много от нещата ги разпродадах и вече малко хора останаха, които работят с грамофони, защото не е актуално. Тоест, не, че не е актуално, е просто... Неудобно. Неудобно. Помещенията, в които се работи, обикновено са малки, пулта диджейски е много малък, къде да наредиш плочи, къде да сложиш грамофони и въобще... А да не говорим, когато става дума за частни партита, където вече избора трябва да е... А как се отрази бума на поп-фолка, ще го нарека, на вашата работа? Отразило се до толкова, доколко много от хубавите клубове се превърнаха в челготеки. Вече се обръщат това. И не, няма връщане. След като големи клубове софийски се превърнаха в челготеки, а клубовете, където можеш да отидеш да слушаш хубава музика, да не говорим за клубовата, където са жива музика, защото аз преди години работих в библиотека, когато беше създадена библиотека, и тогава хем свираше група, хем пускаше диджей, да, и купона беше просто на и супер ниво. И рок-н-рола сега не е лош. Да. И... Дето с него може да не видите. Да не говорим, че и диджеите в общи линии спряха да говорят. А емблемата за драскан микрофон, виждала ли си заведение? Няма микрофон. Мълчи. Микрофонът е забранен. Пускаш и мълчиш. Микрофон и задраскано. Да. Преди години хората ходиха в дискотеките и знаят, че отиват при диджей Еди кой си. Те си го чакат да си каже, да, той си има да си каже добър вечер. Стил, има си лафове. Редно да ги поздравиш. Обесцени се, да, доста нашата работа, а в устата на някои по-млади диджей, те се надценяват. Научихме, че е купунджия, научихме, че свири страхотно на акордеон, че е голям приятел и очевидно голям диджей. Чувала съм, че е голям кулинар. Е, чак. Данто. Обича да си го гаже. Много обича. То си личи да си хапва. Или да готви. И да готви, и да си хапва. И да готви, и да си хапва. Арго е по-добър от мене в готвенето. А какъв приятел е по-важно? Приятелството е много важно нещо за мен. И още повече, когато приятела се познава тогава, когато се обадиш по телефона и го попиташ, можеш ли да помогнеш или за каквото е било, когато и да съм се обадил, винаги е бил на среща. Но той човек, който винаги е влизал тутък си в намеренията ми, в идеята, която съм имал за едно или друго предаване, и винаги съм можел да разчитам на него, защото той знае каква музика да ми даде. Аз по някой път се опитвам да се сетя за някакъв изпълнител от 60-те, за някаква песен, но ходещата енциклопедия стои тук срещу нас и и се сещаше. Да. Винаги съм можел да разчитам, защото по радиото всичко е магия от звуци и там просто така е. Трябва да избереш подходящата песен за подходящата тема, която съм избрал. Той винаги ми е бил страхотен помощник и приятел. Той е също много грижлив син и приятел. Когато имаме нужда от някакви проблеми здравословни и други, винаги се отзовава
Дори той е на източивата страна. Ти се прегледа, аз вика, бе, не ми се ходи. Не, отиваш, еди кой си, там трябва, това трябва. Трябва да се преглеждаме. Въпреки, че никога не ме е удрил, винаги съм имал респект към него на първо място. Много пъти не сме били на едно и също мнение. Но в последствие, в много от случаите съм се убеждавал, че той е бил прав и съм го казвал. Винаги съм можел да разчитам на неговия съвет. Най-готиното е, когато работиме заедно, защото сме правили много партиите заедно, е, че първо, че мога да разчитам професионално, второ, купона винаги е бил на ниво. Да. И лафовете са си лафове, и закачката си доста закачка. Доста глупости сме правили, но това е в кръга. Но не кажете, когато правите пак заедно партии. Заповядай. И ще дойдем. Ето за книгата. И ще пуснеш една рок-н-рол серия да изиграем с Искра няколко рок-н-рол. Да ме научи Румен малко. Да. Завършваме това чудесно предаване с една велика песен, една велика певица Тина Търнър в изпълнение на Вяра Пантелеева. Лека нощ! If you're addicted to love.